Bakalım Tomaş kese berito. Mojda olan. Ино па. А квалификация. Колко време можем да се задържим? Не много. Най-бързо ще можеш да. Не съм най-бързо. Не, чакам да застам къде коренята да видам, да. Без много чакай, ти ке се разсипи времето. Добро, добро. Можеш. Оле. Може коренята! Дале е лизга. Добро. Тук аз знам за после гадиска. Ей, имаме. Нечего со силом. А се гиди. Она е скрина. Боже. Много да рисквата. Много куча ме играеше. Aveva calentata. Oh. Andava ne c'è invece. Ah, vlažno. Ай, че му се пробвам. Супер! Отлично е то тук. Се зелнавате?
Дол не одал малце лизга. Тајно долу кал, да? Го помилуваш. Снима? Motherfucker, ајде. Снима? Ајде. Давид Јорданос! Ох, да виж, гаш, ами не. Da ti imam stablo. Ау, извини, обиче. Здорово. Сврачки идти. Наречено. Добро.